И здравейте, хора! Ние сме в поредицата на скаут, но няма да правим нищо върху къщата, ами само ПВП. Няколко да се обяснявам, да, толкова. Епито е също, пак ще го пратя. Учем на лар ПВП. Този епизод само ще се бием. И виждате какво екстремно ПВП. И виждате какво е екстремно ПВП, просто това е много як сървър. Пича не е как да знаете, просто се такова как ама... Пича май включи кака. Опа, мъж. Къв си ти, бе? И това беше от клипа. Не, няма да е това. Ще има още едно ПВП. Защото имам китове. Кит ПВП. Рес. Тъпа. Да. Скаут. Вика, майче. Се легавя, но не е така. Аз наистина снимам.
Така хора, още едно ПВП. Този демиш колко? Добре. Той ми ги връща, хора, иска да сме равностойни. Иска да сме равностойни просто, това е човек. Това е човек, бе. Той ми върна от повече от необходимото. Още едно хора. Това е ПВП-то. Така хора. Имаме още време, да. Шинкроуд. Сега ще го предсакаме, може би, но той е на креатив, може би. Не, туда не се на креатив. Айде да скачай ти, не ми се занимава цял ден. Иска хора, мога да дам някакви обяснения. Това ми е третия поред клип, сигурно ще се смеете как мога да се държа така добре. Или пък как може така... Не знам, може да не се смеете, просто... Така. То стренчка да ме свърши на мен. Бати якото. И това беше... това е моят приятел, да. Това е моят приятел от миналия епизод. Скач. И убихме го. Успешно ПВП. Той пича просто нещо се издай. Така хора, имаме главата му. Чай ще дигна на моя. И това ще е от епизода. Може би не. Ще почакаме още малко. Може някой да скочи. Белки. Няма време за тебе, пич. Няма време. Клипа след малко трябва да приключва. И ще дигна на моя приятел. Ало. Боря, аз не знам да наменче. Не бе, човек. Снимам. Снимам бе, човек. И нали, затова не ти дигнах. Защото нали играхме ППК, го убихме оня с тебе. Сега няма ли, сега... Чек, на 50 FPS съм, върва и почва ми бъгва. И довиждане,